Ами всъщност има адски много смешни случки, просто в момента, между другото, от около 5 минути мислим и не можем да се сетим. И единственото, за което се сещаме, е как на един от слиповете в Дени бяхме аз, Лили, Али, Дени, Кайо, Коко и Писо. И Кайо и Писо решиха да готвят От Икая. От Икая. Решиха да готвят. Всъщност сега въобще не звучи свещо, но ако бяхте там, Ако не бях там, щяхте се напикаете от смях. Да, всъщност имаме видеото и мислихме да го качим, но... Вики беше замерена от кутийка от кисело мляко с кола. Да, иначе, значи, наистина беше адски забавно и... Какви други смешни случки имаме? Не знам, сещам се за някакви, където след... Който, в смисъл, случило се нещо, след това много сме се смяли, но се сещам защо сме се смяли. Точно. Ами да, ако сетим за нещо, ще отговорим в някой друг отговор.